Смачкани понтони, огънати на две мостове, скъсани стоманени въжета, отнесени като кибритени кутии по течението плавателни секции и кораби. Напълно разрушена пристанищна инфраструктура. Това остави след себе си замръзналата река. Само за няколко часа пропукалите се ледени блокове се превръщат в невиждана стихия, помитайки всичко по пътя си. Преживели ужаса край реката, хората тук все още не могат да повярват, че всичко се е разминало без жертви. Това ще успях да се изплъзна от силата на това и да се мъкна зад армадата, която тръгна. Поражението ми са в кармата и полярното устройство, обаче по самия основен понтон на пристанищен комплекс изкриви се основния мост, мостът, който се прохожда по понтона. Страшно беше. Капитанът разказва, че подобно нещо не помни, въпреки че преди 27 години е преживял едно замръзване на реката. 30 години съм на реката, подобно нещо. 85-та година също имаше такъв елемент от ситуацията, обаче ледоходът тръгна по средата на реката, не тръгна цялата река. Той път, самото ниво, повдигането на нивото, позволи явно да тръгне цялата река. И затова се получиха тия проблеми. Макар и пораженията по кораба му от ледената стихия да са далеч по-малки от тези на колегите му, ще трябва доста време и най-вече средства да се възстановят. Просто късметно. Късметно, че се отървахме от малки поражения. Не такъв късмет обаче са имали от пристанищния комплекс в Русе, чието понтони и мостови съоръжения на Силистренския бряг са изцяло смачкани от огромната ледена маса. Една част от тях най-вероятно ще отидат за скраб, а за възстановяването на останалите ще са необходими десетки хиляди лева. Оказва се обаче, че част от собствениците не са застраховали съоръженията, като Дунавския клуб в Силистра, където пораженията са най-големи. Ами имаме 6 понтона. На вода, в които нашата основна дейност. Изпълняваме обучение на млади гребци и ветроходци, обучаваме водачи за капитан на малък кораб. И от тези 6 понтона само един може да се каже, че е плавателен. Всички от други са около 80-90% разрушени. Оказва се, че водните съоръжения и плавателни съдове са могли да бъдат спасени, ако собствениците им бяха се вслушали в предупрежденията. В крайна сметка не прибраха нищо и както виждате положението е много тежко. Понтоните са тежко съоръжение, не могат да се вадят постоянно, нямаме тези средства, за тях трябва тежък кран, по-друга организация, която ние не можем да си позволим. Както се оказва обаче, не винаги е достатъчно само и единствено да се надяваме на съдбата, да бъде по-милостива и благосклонна към нас. Пуката на време, такава ситуация, да се оттеглят малките и големи средни кораби на подходящо место, дали в опашка на остров или нещо, най-вече в лиман. Ако е възможно да се направи такъв лиман, това е най-сигурната ситуация. Да се избегнат и щети. Днес реката вече е свободна от ледената прегръдка. Дали обаче скоро и силистренци ще се освободят от спомена за сполетялото ги бедствие или ще го носят в себе си до следващия леден пристъп на Дунав? Само времето ще покаже.